Здравейте, приятели! Сега мисля, че тази гледка, която ви показах, освен с така видимата си красота, на вас започва да ви става ясно и нейната научна красота. А това е едно от най-важните неща. Научната красота, астрономичната красота, ако мога така да се изразя, е 99%. Вие научите ли как горят звездите? Как можем да ги изследваме? На вас тая гледка ще ви бъде много по-ясна и много по-естетически интензивна, ако мога така да се изразя, много по, ще ви създава много по-голямо усещане за красота, като я разбирате, отколкото като я гледате. Сега вижте, той моето куче я гледа, тая гледка, обаче въобще хабер си няма, понеже Бог не му е дал толкова развит неокортекс, колкото нашия, ни да може да изследваме, да може да гледаме нещата и да можем да правим определени заключения. Така че мога само да ви благодаря за вниманието, че изкарахте до тука. И че за тези по-съвестници от вас, които преговарят лекциите и ги и ги повтарят и търсят други източници да проверят, благословение да сте от Бога. Ще бъдете възнаградени със съзнанието, което сте придобили. Няма никога да съжалявате. Това е съвсем различно. Сега, най-накрая стигнахме до диаграмата Херцпрънг-Расъл. Когато двама учени, Херцпрънг и Расъл, започват да систематизират абсолютно всички звезди, те тогава виждат, че всички звезди попадат по една такава крива. Виждате тази крива тук, която се вижда. И тази крива се нарича главната последователност. Виждате как, значи, ако ние направим един така сбор от данни на абсолютно всички звезди, които имаме, и тогава виждаме, че те попадат в определена крива. Има и тук някой, и тук има съвсем някой. Ясно става дума, че тук има някакъв физичен закон. Значи, звездите не са така хаотично, както да им падне така нагоре, надолу, нагоре, надолу, нагоре, надолу. Виждате, че се подреждат по една линия, нали, която е, така да кажем, от една десета до 100 пъти по-големи звезди от Слънцето. Нали. Ето да кажем тук, от една десета до една стотна от Слънцето. Това е главната последователност. Има и гиганти, и свръхгиганти, които са извън главната последователност. Но когато Херцпрънг и Расъл систематизират звездите, те виждат, че се подреждат точно в тази линия. Сега, преди да започна да ви обяснявам, искам да ви кажа лично опитно с тази диаграма. Спомням си като през бял ден преди 40 години, когато на 14 години в астрономическата обсерватория невероятният учен Иван Иванов и изключителният човек и много добър приятел ме учеше точно на тази лекция. Просто лекцията я помня едно към едно. Тогава толкова ясно ни ги обясняваше. И може би ако той е на мое място, ще ви го обясня още по-добре. Но аз се опитам с Божия помощ да ви дам едно обяснение, доколкото мога на със скромни си възможности, точно на тая диаграма. Значи тая диаграма е в основата на цялата астрономия. Това е изключително важна диаграма ние да разберем. Когато ние подредим звездите по тяхната температура, виждате, на абсиста започваме от най-високата температура. Това ще кажете, що не почва от най-ниската. Не започва от най-ниската, започва от най-високата температура. И стигне до най-ниската 2500 градуса, 3000 градуса. От тук нататък ние подредим звездите в тяхната светимост. Светимост тук е с абсолютна звездна величина или светимост така колкото е Слънцето. Светимост на Слънцето. Повечето професионални астрономи предпочитат светимост на Слънцето, а не абсолютна звездна величина, защото абсолютната звездна величина малко или много не е толкова точна. Докато светимостта, изразена в светимост на Слънцето, ето виждате, една, ето го нашето Слънце е точно тук.
нали, това е в Слънцето, ако се изглежда. Тук звездите виждате, че са 100 пъти по-светими от Слънцето, с по-голяма светимост, но и температурата им е по-голяма, съгласно Стефан Болцман, което разглеждахме, формулата за светимост, която това разглеждахме предишни. Няма да го споменавам, понеже искам да надградя. Виждате, че класовете са дадени точно както са си по температура. О, Б, А, Ф, Г, К, М, Л, те са нататък. Нали, тук, които са. И виждате, че точно това се дава температура, а тук се дава светимостта. Абсолютната звездна величина беше, когато една звезда е на, казахме, на 10 парсека. И затова Слънцето, когато е на 10 парсека, то е със звездна величина около 4,5. Ето вижте. Е тук. Значи, представете си каква ще е тая звезда, примерно да вземем Зета Пупис, от съзвездието Пупис, която ще има абсолютна звездна величина минус 5. Това е някаква огромна звезда. И тук се виждат също други огромни звезди, като Бетелгейз, като WCFA, като Антарес, Алдебаран, тук се виждат, които виждат, че са извън главната последователност. Казахме, на главната последователност, точно на тая линия, която се събират всички звезди, са само звездите, които изгарят в ядрото си все още водород. Не започнат ли да горят хели в ядрото си, те се стоят на главната последователност. Изгорили ли са всичко и излъчват само топлина, те излизат от главната последователност, стават бели джуджета, както виждате тук са. Нали, стават. Или пък започнат ли да горят хели, те излизат от главната последователност и те стават червени гиганти или червени свръхгиганти. Тук стават. Вече има тук и междинни звезди. Виждате тук, че имаме и сини гиганти, и сини свръхгиганти. Това са огромни звезди. Това са, ето е Спика, да вземем Ригел, ето от Орион, която ви казах, че ще вземе 30% от небето, ако я сменим със Слънцето. Нали? Тези линии, които виждате, са линиите на изорадиуса или на постоянния радиус. Където чуете изо, значи означава, това е постоянния. Където виждате анисо, значи има непостоянност. Нали? Анизотропия, спомняте си, когато се разглеждаше нещата от различните агли с анизотропни проби, ние се опитваме да намерим тия звезди, за които стана дума миналия път, може да си го преговорим. Така че това са линиите на изорадиуса, т.е. звездите, които са наредени на тази линия, ще имат еднакъв радиус. Както виждате, главната последователност, звездите не са толкова много различени една от друга. Верно, така от 100 пъти по-големи от Слънцето до така около 100 пъти по-малки, но няма такива огромни като 10 000 пъти или 1 милионна по-малки от Слънцето. Нали? Не са такива, нали, както примерно са те или както тия огромни. А че те се нареждат горе-долу, както виждате, те са по размер, размера не варира толкова много. От 100 от 100 пъти по-големи от Слънцето, 100 пъти по-малки от Слънцето. И това е главната последователност, която е много важно ние да разберем, да видим. От тук нататък вече ние ще можем да направим много големи заключения и всички други неща, които се нуждаем, когато имаме тая главна последователност. Сега, тази класификация обаче, колкото и да е съвършена и колкото и да е гениална, не показва звездата каква е точно. Защото не може да различи, примерно, ето вижте сега, примерно, клас G2, като нашето Слънце. И, примерно, тук се вижда звездата Полукс, която е 100 пъти по-голяма от Слънцето. И е съвсем друг клас и не е в главната последователност. Виждате? С един и същи класа, G2. Обаче, едната е, виждате колко пъти, 100 пъти по, с 100 пъти по-голяма светимост от Слънцето,
Слънцето си е нашето Слънце, ние си го знаем, виждате, 100 пъти по-голяма светимост се вижда. Същото нещо. Виждате, тук е М-клас звезда. М-клас съвсем маничка звезда. Тоя клас звезда, нали, която е, той е клас звезда, той е в същия клас, който е, примерно, Бетелгейзи. Ема, не ни дава сведения, те не дава от същия клас, че е, нали, М-клас, обаче не ни дава сведения за звезда. И какво правим тогава? Еми, за това вече пък, тук ще ни се даде един нов тип така класификация, и тя е Меган Киган класификацията. Меган Киган класификацията, освен че нали, слага O, B, A, F, G, K, M, L, T, и освен че слага тая класификация, на която е на Херчпрон-Кръсък, или така наречената Харвард класификация, заради тези жени от Харвард, които си играха 7 години от нали, да играят, да си играят, да направят цялата тая класификация, най-вече Анджем Канан. Тук вече, освен Херчпрон-Ръсел диаграмата, нали, която от О до Б също звездите имаха и цифрово изражение, значи О 0 са най-горещи, О 9 са по-студените, тогава чак ще премине на Б, беше започне от Б 0 до Б 9, така нататък. Значи, само класа и числото, това го направи Ан Джамп Канан, няма да ни даде каква е светлината. Както виждате, L клас е кафяво джудже, но и ред свръхгигант. Ами как да ги различаваме тогава? Затова Меган Киган, така, вече тая класификация на Меган Киган е много по-интуитивна и много по-полезна, защото тя разглежда и звездите според това какъв тип са. Значи от сримски числа, които са на главната последователност с латинската буква V. Аз затова ви казах преди 2-3 лекции, че Слънцето е G2V клас или 5 римско. Али? Които са на главната последователност, те са V клас. Или 5 римско. Тук се наричат джуджета, просто за да могат да се различават от гиганти. Обаче Слънцето е бяла звезда и е в главната последователност, следователно джудже, обаче Слънцето не е бяло джудже. Тук са малко семиотиката не е уточнена. Значи, така, терминологията не е много добра. Тук обаче, за съжаление, понякога път такива неща се получават. Просто ще трябва да го знаете това нещо, че една звезда може да бъде бяла, като Слънцето, нали, G-клас. Тип, виждате, бяла, не е синя, не е червена. Тя е джудже, понеже е на главната последователност, но тя не е бяло джудже. Бяло джудже, казахме, става когато вече няма нали, термоядрен синтез в ядрото с водорода, казахме, той е свършен и звездата постепенно изстива. Нали, това е бялото джудже. Така че това джуджета е дадено тук, просто за да се различава от гигантите. Значи, звезда, която спира да гори водород, знаете, че тя се разширява. Това го гледахме при Слънцето. Когато се разшири, тя става гигант. Слънцето става, нали, от първо започва да става субгигант, след това става голям гигант, свръхгигант и отива вече в ляво на диаграмата на Херчпрон-Кръсълк и след това пада в бяло джудже и Слънцето ще свърши като бяло джудже. Но хубавото нещо на Меган Киган диаграмата, която виждаме в момента, е, че тя с тези римски числа ни казва каква е звездата. Сега, нали, това е много интересно. Значи, то е както едно време почат румите преди 20 години, като беше, и някой си сложил име и ти си мислиш, че като е G2, то ще е като Слънцето, ама името още няма нищо не означаваш. И някой пита, той е G2. Примерно, да,
за пример, но това беше истински случай, съм го видял в тия чат рум преди 20 години. Пита го, кажи ми сега, ти мъж ли си или си жена? И он не отговаря, аз съм правилния, каза, кажи на теб какво ти трябва. Разбирате? Същата работа. Тук не ни дава мъжко ли е, женско ли е, какво е. Херч Пон Кръсъл не ни дава. И затова Меган Киган ни дава вече и характеристиката на звездите. Значи с едно се обозначава червени свръхгиганти. И има подкласове вече. То започва от 0. Едно е разделено на подкласове. 2, 3 са червени гиганти. 4 са подгигантите. С 5 римско или с В, както искате го разбирате, са на главната последователност. Под джуджета или суб джуджета са 6-ти клас и 7-ми клас са бели джуджета. Така че Слънцето е звезда G2V или G2-5, ако искате го сложете, звезда. Тогава си казваме, тя е като В. Видя веднага буквата В или 5 римско, си казваме, тя е на главната последователност. Г2 клас, тя значи, че има температура 5700-5800 градуса, някъде там. Виждаме веднага какво означава. Затова тази диаграма, Морган Кинан, тя ни дава много повече информация, отколкото предишната. Има, макар че така да има много различни диаграми, които да ни дават определена информация, Меган Киган е една от най-добрите, защото особено за начинаещи, които за пръв път се сблъскват с астрономия, защото тя е най-интуитивната и тя е най-лесната да се запомни и да се употребява. И това прави много, да я прави много популярна от любители астрономия. Сега, това е най-важно, макар че различните цветове, вижте, тук се дават. Във всяка главна категория, виждате, синьо, бяло и червено тук се дават. Ако изключим съвсем ярките звезди на всеки един цвят, на червено и на синьо, то тогава, примерно, какво ще стане? Всички звезди ние на небето ги виждаме като бели. Обаче Алдебаран, примерно, понеже той е червен гигант, ние го виждаме червен. И затова казах, се изключая най-ярките звезди, всички други звезди се виждат като бели. Значи Алдебаран, Антарес, Арктур, те се виждат червени, понеже че са много ярки. Нали? От друга страна сини, нали? Спика се вижда сини, синя се вижда Ригел от Орион също се вижда синя, но нашето Слънце се вижда бяло, нали? въпреки че на него Планк кривата беше имаше връх в зеления спектър. Обаче това, че има връх в зеления спектър, нищо не означава, защото другите цветове, които са там, те също са интензивни, макар че не толкова интензивни като зеления спектър, където е в пика на диаграмата, и те се сливат и става един прекрасен бял цвят, който можем да го разложим, както Нютон направи, с призмата. Проблема обаче, защо не виждаме цветовете с цветовете им? Хершъл казва, че е видял звездата от Везни, Зубен Елгеноби, че е видял зелена. Това няма как да стане да го е видял зелена, просто защото нашето око, когато светлината е прекалено слаба, то спира да вижда цветове. Значи имахме колбички и пръчици в окото, това го разглеждахме, които едните се активират, когато има доста силна светлина, а другите са просто за идентификация на светлината. И затова на нас трябва силна светлина, ние да започнем да забелязваме цветове. Затова ще забележите, че по залез
когато настъпва вече така гражданския сумрак, преди да започне астрономичния сумрак, даже да кажем морския сумрак, виждате, че нещата стават, всички стават сиви, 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 сиви. Това е защото окото ни не може да възприеме по-малко интензивна светлина, да активизира тези части в окото, нали, които да активизират цветовото възприятие. И понеже зодиите са прекалено слаби, ние ги виждаме всичките като бели. Освен вече когато интензивността ни мине определен праг, така че нашето око да може да ги вижда, като сини и като червени, значи ние можем да виждаме само три цвята, френското знаме. Синьо, бяло, червено. Така можем да видим. Друго не можем да видим, като цветове. Зелена светлина от звезда няма как да може да видите. Просто защото тя е прекалено тесен спектър и не е толкова интензивна, за да стане. Но един ден, когато имаме възможност да пътуваме до звездите с Божия помощ, понеже Елън Уайт ни казва, ще можем да пътуваме съвсем свободно до краищата на Вселената, то тогава ще можем да видим звезди така наблизко с истинския им цвят, зелени, жълти, нали, каквито искате. Тогава ще можем да виждаме. Сега, ако трябва още по-да упростим диаграмата Хершпрунг-Ръсъл, примерно която са да... Ето и да, дава ви са главната последователност, глава ви са белите джуджета, да, не са абсолютната звездна величина. Даже да не си играят да слагат тук и светимостта съгласно това, но просто това е упростено. Деца, ако ще учите, това е много хубаво. Дават са и класовете звезди. М-клас, Проксима Центаври, най-близката звезда, Слънцето, Алдебаран, тук, както казахме, звездите, гигантите, свръхгигантите, Бетелгейзе, Денеп, тук, която се виждат. И тук са дават също и звездите по главната последователност и тук белите джуджета. Значи с това нещата могат така да се упростят и по този начин. Сега, от тук нататък вече става нещо много интересно. Така, след като знаем всичко това, ние от тук нататък ние можем всички тези звезди да можем да ги изследваме по такъв начин, че да разберем разстоянието им. Само по това къде са те в главната последователност. Това е много интересно. И това се нарича спектроскопичен паралакс. Спомняте си, един от начините за измерване разстоянието до звездите беше с паралакс. Обаче това ставаше само до най-близките звезди. Сега с Хипаркус това се увеличи. Понеже паралакса на звездите е много малък. И това го учихме в определена лекция. Нали? Спомняте си, няма да го повтарям. Паралакса беше ъгъла, под който виждаме годишното преместване на звездата, когато сме примерно през юли или през декември в орбитата на Земята, така че ние виждаме от един ъгъл, а когато виждаме от юли, виждаме в друг ъгъл. Но звездите, най-големия паралакс, разбира се, че има най-близката звезда и тя е Проксима от Центавр, нали, като сложим по-близко от пръста, нали, до очите и почваме с едното и около другото да мърдаме, виждате, че той се мърда. Като го преместим, виждате, по-малко се мърда. Като го преместим по-нататъка, това нещо става повече. Но тук вече не се говори за този тип паралакс. Тук се говори за спектроскопичен паралакс, който е един астрономически метод за измерване на разстоянията до звездите. Той е много интересен. Въпреки името си, че се нарича паралакс, няма нищо общо с геометрия. Тук няма нищо с геометрия. Много важно да разберем, че така, най-главното условие за този спектроскопичен паралакс е звездите да се намират на главната последователност. Ако те не се намират на главната последователност, ние не можем да измерим този спектроскопичен паралакс. И трябва, разбира се, и да знаем и спектъра. Ако не го знаем спектъра, няма как това нещо да стане. Сега също този метод зависи от това звездата да бъде толкова ярка, че да може да измерим спектъра. Сега ако звездата едва се вижда, не можем да измерим спектъра, няма как това да стане. Но най-интересното е, че до 2013 година вече ние можем да измерваме спектроскопичния паралакс, т.е. разстоянието до звездите с този метод, до 10 000 парсика, или това са 32 000 светлинни години. Това е много важно.
Какво трябва да направим? Сега тук ще говорим езика на Бог, т.е. математика ще има малко. Не искам да се страхувате от нея, ще обясня така, че деца трети клас да могат да я разберат. Сега, за да направим този метод, първото нещо, което трябва да направим, е ние да измерим звездната величина. Това го правеше и Хипаркус, ако си спомняте, втори век преди Христос. Така че нищо страшно. Измерваме така видимата звездна величина. От Земята, която е. После измерваме спектъра на звездата. Значи трябва да е достатъчно ярка, трябва да е на главната последователност, за да може да измерим спектъра. Не, че не може да измерим спектъра на звездите, които не са на главната последователност. Можем, но за да може този метод да приложим, звездата трябва да е на главната последователност. Сега, от тук нататък вече, като знаем спектъра на звездата, то тогава ние ще определим какъв е спектралният тип на звездата. Дали е О, Б, А, Ф, Г, К или М. Така нататък. И сега, ако звездата е на главната последователност, то тогава ние можем да измерим вече, ние можем да измерим и така и каква е светимостта й. Виждате, светимостта беше, нали, в светимост на Слънцето. Когато го знаем това нещо, значи първо виждаме спектралния клас със спектъра, който я показах там с тези линии, които виждаме. Ага, виждаме, че тая звезда е с определен спектър. Значи тя ще е, примерно да кажем, F клас звезда. Нали? Примерно да кажем, ето звездата Процион, която е горе-долу със същата светимост като Слънцето. Когато това стане, ние виждаме, че тази светимост на нашия не даде абсолютната звездна величина. Тоест, звездната величина, която звездата ще бъде на 10 парсека. Значи, ето ви Процион и виждаме абсолютната му звездна величина. Или да вземем, примерно, Сириус. И като знаем вече това, като ги знаем тия неща вече, то тогава можем да видим каква е абсолютната звездна величина, като знаем светимостта каква е, класа, който я виждате на главната последователност, като видим класа, който е примерно клас А, нали, Сириус, тук се вижда. И тогава вече, като знаем клас А, тогава ще видим колко е абсолютната звездна величина. А сега, като знаем видимата звездна величина и абсолютната звездна величина, то ние тогава с разстоянието, модула за разстоянието, ние можем да определим колко е разстоянието. Какъв беше той модул на разстоянието? Сега, намираме звездата Сириус и виждаме, че тя е с клас по спектъра, разбира се. Първо правим спектроскопия. Виждаме там, че тя е клас А0 с абсолютна звездна величина 1,43, като видим къде се намира звездата Сириус, изведния клас. Виждаме, че температурата е 9950 градуса, почти 10 000 градуса, тя е спектрален клас А0. От тук нататък вече, като използваме модула за разстояние, ние ще можем да разберем и разстоянието до Сириус. Нека да направим това кратко изчисление. Тук сложих и един калкулатор, ще ми потрябва. Значи, нека да разберем какво означава модула за разстояние. Модула за разстояние се измерва, слага с мю, или аз ще го използвам като DM или Distance Modulus, понеже не мога да степенувам, ще ми трябва да постигна. Значи, казахме, че разстоянието можем да изчислим и разликата между абсолютната и видимата звездна величина, това е равно, нали, това е, нали, видима, това е абсолютна звездна величина, на 5 по логаритъм от 10 на разстоянието минус 5. Не е толкова сложно, сега ще го обясня съвсем просто. Значи, ако обърнем тая формула,
ние получаваме това нещо. 5 по логаритъм от 10 по разстоянието делено на 10 парсека ще ни даря разликата между звездните величини. Видимата и абсолютната. От тук нататъка вече, ако почнем да отворим формулата, нали, разстоянието ще бъде равно, ще запиша, нали, 10m distance modulus, ще го напиша, защото не мога да кача на степен mu, не мога да го кача, деляло на 5 плюс 1. Това ще ни даде на нас разстоянието. Сега, много е просто ние да разберем колко е distance modulus, нали, това, което е тук, тая цялата формула, аз ще го запиша просто като dm, разликата между звездните величини. И то тогава вече, като вземем звездната величина на Сириус, която е минус 0,46, видимата звездна величина, и когато видим абсолютната звездна величина, нали, абсолютната звездна величина ние можем да намерим с главната последователност, нали, като отиваме на диаграмата на Херцшпунг-Ръсъл, и понеже Сириус е на главната последователност, то тогава какво правим? Ние отиваме и виждаме къде е звездата Сириус. Значи тя е тук, като виждаме спектъра и първо, нали, виждаме, че тя е тук, значи звезден клас А0, температурата й, казахме, около 10 000 градуса, 9950 градуса, то тогава виждаме, че абсолютната звездна величина е 1,43. Тази е абсолютната звездна величина, като го преместим на 10 парсек. В момента той е на 8 светлинни години или на 2,6 парсека някъде. Като го сложим на 10 парсека, той ще бъде по-слаб. Значи, тук се намира и по този начин ние намираме колко е абсолютната му звездна величина. Намерихме 1,43. Така че нека да се върнем на нашите изчисления, за да можем да ги изчислим напълно. Така, казваме, че Сириус е абсолютна звездна величина 1,43. То тогава какво правим? Казахме, че ние трябва да заместим това нещо. Каква е разликата между двете? Нали, просто трябва да я намерим. Виждаме, че нали, като с калкулатора, нали, като ги изчислим тия неща, нека да ги изчислим. Значи какво трябва да направим тук? Ние трябва да видим това dm, къде съм написал, разликата между видимата и абсолютната звездна величина. Значи казахме минус 1,46 минус абсолютната звездна величина, която е 1,43, получаваме минус 2,89. Трябва да го разделим на 5. Това го разделяме на 5. Получаваме минус 0,57. Това плюс 1. И тогава получаваме това число. Това трябва да степенуваме десятката. Като го степенуваме десятката, ние получаваме разстоянието в парсеци. 2,64 парсека. Значи, записвам аз тук, разстоянието е равно на 2,64 парсека. Вече знаем температурата. По температурата и по спектъра намерихме звездния клас. По звездния клас А0 ние намерихме каква ще е абсолютната звездна величина с помощта на диаграмата Херцшпунг-Ръсъл. И от тук нататък с помощта на модула за разстояние, distance modulus, нали, което беше мил, казахме, че вече ние успяваме да намерим разстоянието. Разбирате ли как с помощта разстоянието, казахме, че е 2,6 парсека или около 8 светлинни години. Сириус е така до нас. Виждате ли как действа спектроскопичния паралакс? Това е невероятно просто. По този начин на нас не се дава един така съвсем метод, съвсем хубав метод
ние да можем да разберем какво е просто разстоянието до звездите с един друг метод, освен с геометричния паралакс. И това точно се нарича спектроскопичен паралакс. Нека да ви го покажа и с това приложение, мисля, че ще стане ясно. Ето ви е формулата, която е ясна. Сега видимата звезда величина, когато се увеличава и се намалява с тая формула, ние можем да разберем, примерно, като видим звезда с 1,6 видима звездна величина, знаем абсолютната звездна величина, мерили сме на Херцшпрунг-Расел и тогава ще разберем на колко светлинни години, на колко парсека е. По същия начин, като на други звезди също, като знаем звездната величина и знаем абсолютната звездна величина, която се намира с Херцшпрунг-Расел, то тогава вече се намира и разстоянието. Това беше за тази диаграма, за която ставаше дума. Сега, по този начин, вече, като знаем с помощта на диаграмата на Херцшпрунг-Расел, нали, като знаем вече, като можем да намерим разстоянията, то тогава вече ни дава един нов инструмент за намиране на разстоянието. Просто е много удобно това да стане. Сега, ако трябва да го разгледаме в още по-голям детайл, спектроскопичния паралакс, то тогава съветвам да направим тази апликация и това упражнение тук. Сега, казахме, че Сириус е звезда с около 10 000 градуса температура. Ето виждате, намираме къде е на главната последователност. Виждаме какъв спектрален клас е. Спектрален клас А0. Виждаме, че водородните линии са най-силни там, както ви казах и ви дарах причините, които са на клас А0. Ето ги виждате водородните линии. Има и други линии, разбира се, на ионизирани метали, на неутрален хели. Виждате, тук също се вижда, но те са доста по-слаби. Виждате как са. И виждате, че когато намерим къде е тая звезда в главната последователност, защото казахме, че спектроскопичният паралакс е само за звезди на главната последователност, като виждаме така, нали, видимата звездна величина, като видим какъв клас е с Морган Кинан, нали, че е клас V или 5, т.е. е на главната последователност, виждате ето го тук, то тогава вече можем да разберем разстоянието с този distance modulus, с разстоянието, модула за разстояние, и тогава ще видим, че е на 2,6 парсика. Тук, нали, не можах да го наглася, кой знае как да таковаме, да го направя точно. Виждате, значи, по спектъра. Значи, какво правим? Първото нещо, нали, виждаме какъв е спектъра. Ето, виждате, тук вече се вижда неутрален хели. Нали, вижда се неутрален хели. Вижда се, че ако задържим звездната величина на 1,4 и виждаме, че имаме неутрален хели, то тогава си казваме, светимостта на тая звезда е 100 000 пъти по-голяма от тая на Слънцето. След като е 100 000 по-голяма от Слънцето, тя е какъв звезден клас? О8. Тук се намира на главната последователност. Виждаме абсолютната звездна величина, казваме -0,37. Събираме ги, логаритмуваме и получаваме разстоянието. Виждате ли колко интересно това става? По същия начин, виждате, че звездите от клас О0, най-горещите звезди, 50 000 градуса, виждате тук за какво става, в края на най-лявата горна част на звездата, на главната последователност, 1 милион пъти по-светли от Слънцето. Виждате за какво става дума. Те вече ионизират и хелия даже в по-студената си атмосфера по-нагоре. Ионизира се хелия и тогава виждаме в спектъра тия по-слабите линии са неутралния хели, а тук по-силните са ионизиран хели. Както виждате, молекули не се виждат. Тогава виждаме къде е на главната последователност. Като видим къде е на главната последователност, веднага ни се казва каква е абсолютната и звездна величина, колко ще бъде на 10 парсика. Виждаме, че е на минус 5,8
звездна величина абсолютна, заместваме и получаваме, че е на 75 парсека. Тук това става. Да забележим и така друга звезда. Тук е съвсем нереалистично, го давам, чакайте да мръдна малко слайда, за да стане, че иначе се получава звезда, примерно като Проксима Центавър, да кажем. Да кажем Проксима Центавър. Ето тук виждаме, че Проксима Центавър има в спектъра най-близката звезда. Виждате, че тя е много студена звезда, 2500 градуса. Тя е звезден клас М, и то М8, студена звезда, 2500 градуса. Вече в спектъра и се наблюдават молекули даже. Не се наблюдава ионизиран хели и водород. Няма нито хели, нито ионизиран хели, нито водород, нито метали. Наблюдава се само молекули. Виждате какво става дума. Наблюдават се само молекули. Титаниев оксид, магнезиев хидрид се наблюдава. И под спектъра казваме, аха, тя е на главната последователност. Виждаме колко е видимата звездна величина. 15 е видимата звездна величина, макар че Проксима е 12. Да приемем просто за пример. Виждаме колко ще е абсолютната звездна величина. 18,9. То тогава замесваме и виждаме, че Проксима Центавър на 1,3 парсика, тук го дава 1,6, не мога да го наглася точно, което си е точно така. Тя е на 4,3 светлинни години. Виждате как по този начин използването на спектроскопичния паралакс, виждането на какъв спектър имат тези звезди, нещата веднага не се дават съвсем ясно и не можем да определим разстоянието. Това е един от методите. Аз ще ви кажа още много методи за изчисляване на разстоянието. За сега знаем само два. Знаем два. Значи, единия беше с паралакс и той е с спектроскопичен паралакс, за който стана дума. Ще учим и още. Много интересни. И най-интересното е, че те се припокриват и това припокритие на нас ни дава проверката, че предишния метод или следващия метод верен, поради факта, че се припокриват тези методи. Казах ви също и за Хенриета Ливит, която пък с променливите звезди също ни дава един много точен метод ние да определим разстоянието. И това ви го казах, това го учим и ще го учим още повече, също по-голям детал, но с спектроскопичния паралакс виждате, станат нещата много интересни. И по този начин ние можем да определим разстоянието до звездите. Сега, нещата не са така точно абсолютни и спектроскопичния паралакс, колкото и да е вариантен, колкото и да е красив, колкото и да е гениален, той си има своите ограничения. Въпреки че като намерим място на звездата, на главната последователност, като намерим звездния клас, като намерим абсолютната и звездна величина, като абсолютно се извади от видимата звездна величина и направим този модул на разстояние, ние ще можем да я разберем. Въпреки това, той не е точен. И не е точен само заради това, че както виждате, може да има прах в както той е прах, тук се вижда в Млечния път, който да препречи пътя на светлината и тя да изглежда по-червена. И тя също да има различен спектър, поради това, че абсорбционните линии на този облак, който е тук, прахов облак в Млечния път, то да прикрие определени части на тази звезда, да абсорбира определена светлина и ние да кажем, тая звезда на главната последователност ли е, да. Такъв цвят ли е звездата? Да. Добре, я да направим спектър. Правим спектър, обаче тук има прах. Виждате, той прах се вижда тук. Той прах поглъща определена светлина. Ние виждаме абсорбционни линии. И си казваме, тая звезда е в този клас. Тук е. Но тая звезда не е толкова червена. Тя е много по-нататъка в главната последователност. Обаче ние не можем това да го разберем, защото не знаем, че има облак, а пък този облак не се вижда, понеже е тъмен. Сега с радиотелескопи ние не можем да проникнем през този прах, обаче трябва да сме наясно, че има такъв прах.
нали, ако не знаем и ако правим спектър, нали, този прах ще намали малко ефективността на този метод и затова както всеки един метод от тези, той си има своите ограничения и ние трябва да ги знаем. Сега, както виждате, нещата започват да стават все по-интересни и все по-интересни. От тук нататък вече ще започнем да разглеждаме звезди в главната последователност и всички звезди ще ги разгледаме по определен тип и ще ви покажа невероятни неща. Примерно, как може една звезда, ако вземем една лъжичка от тази звезда, тя да тежи 100 милиона тона. Една лъжичка, 100 милиона тона, даже 1 милиард тона може да тежи. Една лъжичка. Такава звезда. Ще ви покажа друга по-невзрачна звезда, която една лъжичка тежи 10 тона от тая звезда. Как става това нещо? Каква е тая плътност? Не? Също ще ви покажа и друга звезда, за която ви казах съвсем в началото, което можете съвсем спокойно да си я докоснете и макар че електроните да се движат в тая звезда със скоростта на светлината почти, толкова кинетична енергия има, значи няма да си изгорите ръката, като я сложите на тая звезда. Просто няма да се изгорите. Това ще стане. Как това става? Ето това е силата на знанието, което Бог ни дава. Благодаря ви за вниманието. Очаквам ви следващия път. Моля, преговорете си тая лекция. Най-горещо ви моля. Горещо ви моля, колкото може да бъде горещо една звезда от тип О0. Най-горещи 50 000 градусови звезди. Дали? Ставаше дума за градуси в повърхността на звездата. Нали, на такива огромни звезди. Но нека си преговорим тая лекция, изключително важна, за да може да преминем по-нататък. Благодаря за вниманието и нека Бог да я благослови.